Здравейте и добре дошли в практическата част на лекция трета „Планиране на пространството“. Продължаваме задачата от миналата седмица. Изберете стая и направете цветова концепция. На екрана виждате Canva Whiteboard, платформата, която ще използваме за практическата част на курса. Миналата седмица поставих задача. Изберете една стая в своя дом и в рамките на 8 седмици разработете цялостна концепция за нейното оформление. Всяка седмица ще работим по конкретен етап от процеса, като резултатите ще качвате тук в Whiteboard. Също така миналата седмица представих и Moodboard, а днес ще преминем към следващата стъпка – разработване на цветова концепция. Скандинавско спокойствие.